Нови ключови рукади в МВР. Директорът на вътрешна сигурност, старши комисар Лазар Христов, беше отстранен от длъжност. Той заемаше поста от април тази година. Отделът следи дейността на служителите на силовото ведомство за евентуални нередности и корупционни практики. С поста си се раздели и директорът на областната дирекция на МВР в Русе, старши комисар Пламен Пенчев. Тези смени са поредни в силовото ведомство. Преди месец министър Юков освободи и шефа на полицията в Бургас.